Благодаря на всички ви, че сте тук, за да отбележим заедно 136-та годишнина от онзи паметен 17 януари, донесъл освобождението на града ни от чуждото потисничество. На днешния ден, през 1878 година, сред пепелищата на опожарения и почти изцяло разрушен от отстъпващата турска армия наш град, тогавашните ямболци вдишват първите глътки на свободата. Точно тук, в следобедните часове на 17 януари, малцината оцелели и останали в града жители посрещат като освободители войните на 23-ти Донски казашки полк, предвождан от полковник Николай Бакланов. За Ямбол и неговите жители започва нов живот, в който вече сами коват съдбата си и съдбата на своя град. В дни като този си задаваме въпроса: знаем ли каква е цената на тази свобода, постигната с кръвта и живота на хилядите наши сънародници, загинали за Отечеството, постигната включително и с упоритостта и героизма на поколения наши съграждани, книжовници, хайдути, духовни лица, знайни и незнайни ямболии, които събуждат българския дух за вяра в собствените сили и в ценности като свобода и достоинство. Представители на общински и неправителствени организации, политически партии и родолюбиви граждани.